Българскому народу на супротивния даруя и проле сохраняя крестом твоим жителство. Придадете, за да може такова. Ай, доле от кланчето, кидите да си я допълнем, да съм го изчистила. Много във светли водата, доле. Разчистено, може да допълните от кланчето. Не знам видео ви какво попръка да Кодите, които са на табелата, са заредени от община Дал да се сража. Това е друг приятел. Виждате си Цицо Баско. Нещо чудно. Ето може. А, така е, сега е извинена. А па ние има тук и така. Ние некога, като не носим, ти как ни дава? А, не е така. Саскади, ого! Ще ме маркира некъде. Ти не правят беда, е. Ти не маркира. Не сме пред парламенту. И там се това. А тук са къщите на кръсто, така наречено, балабанските къщи. Мама е от Балабанци. И е оженена или омъжена в Пиларци. А натам е
пиларския рит. Яна и Никола на Коматинските скали. Данко също пристига при Яна и Никола на Коматинските скали. Село Брестово, община Симитли. Ето.